парламентът гласува споразумението между протестиращите миньори, енергетици и управляващите, блокадите все още не са вдигнати. По повод териториалните планове за прехода към зелена енергия, компенсациите и инвестициите за регионите, пък премиерът се срещна с работодателските организации. Какви компромиси бяха договорени с протестиращите и на каква цена? И каква е гледната точка на бизнеса? Ще коментираме с доцент доктор Щерьо Ножаров, университетски преподавател и икономически съветник в Българската стопанска камара. Здравейте, добре дошли. Здравейте. На какво мнение са работодателите? Подкрепят ли подписаното споразумение? Работодателите на първо място трябва да кажа, че имат интерес от първо гарантиране на сигурността на енергийните доставки, разбира се, което беше показано и изказано от тях многократно през изминалата година, когато имахме енергийна криза. На следващо място работодателите, разбира се, твърдо подкрепят европейските ангажименти на България и упорито подкрепят и стремежа на България за членство в еврозоната и в Шенген. А това минава при спазване на всички други поети ангажименти, защото няма как една държава да шиканира или спекулира с приети ангажименти и да иска да я приемат в по-вътрешните кръгове на Европейския съюз. Така че работодателите подкрепят спазването на европейските ангажименти и подкрепят и всичко, което би дало сигурност на гарантирането на енергийните доставки. Какво означава в частност това? Това означава, че с подписаното споразумение ние нямаме някакви внезапни промени в енергийната система. На първо място остават възможностите на държавата за подкрепа на инсталациите до средата на 2025 година. На практика след това по-скоро се е минало на пазарен принцип, с изключение на инсталации свързани с БЕХ, което е малко условно понятие, но да приемем, че става дума за Марица 2, т.е. държавната, която може да получи още известно време подкрепа. Тоест, говорим за периода и след това, евентуално хоризонта, който е приет в други стратегически документи. Да, държавата няма да затваря въглишни централи. Стана ясно, ще остави и съдбата им на пазара. До кога ще издържат тецовете? Могат ли да бъдат конкурентно способни? До кога? Това най-точно ще се разбере след лятото на 2025 година. Ако ние гледаме просто конкурентно способност, трудно ще издържат, защото себестойността е реалната между 88 и 100 лева. Въглеродните квоти обаче към момент за мегават час. За мегават час, да. А въглеродните квоти към момент са около 80 евро, но тенденцията е следващата година 96 евро, по-следващата година 102 евро. Това са прогнози, международни прогнози. Тоест себестойността става над 300 лева, докато първо съседите ни имат ток на 90-110 евро. Микса и при нас е в този порядък, т.е. около 220, даже пада и до 168. Един вид тецовите произвеждат на два пъти по-скъпа цена ток, но не са само въглеродните квоти. Съда на Европейския съюз осъди България март месец за превишение на нивата на живак от тецовите 4 пъти, превишение на нивата на сяра 2 пъти. Всичко това има и трансграничен ефект на замърсяване и други проблеми, които вредят на европейския имидж на България, на международния имидж на България. Още да кажем, че само две държави след 2033 година ще останат с тецове за производство на въглишна енергия, на електроенергия. Това са Германия 2038 и Полша 2049. Която е договорила така наречения механизъм за компенсации. Полша е договорила механизма за компенсации 2019 и България имала прозорец до 2021, който е изтекал. Нали? Това трябва да го подчертаем. На следващо място, кое е важното в случая, което се пропуска, че и което неправилно може би се изчислява по медиите, ние имаме около 5 милиарда за тези три региона, за да направим прехода безболезнен, за да има там развитие на индустрията. Защо 5 милиарда?
защото са около 1,4 милиарда от фонда за справедлив преход, но по програмата за развитие на регионите 2021-2027 има още 3 милиарда. Има и едни допълнителни средства по плана за възстановяване и устойчивост, така че общата сума надхвърля 5 милиарда за тези 3 региона. И ако продължаваме да гледаме в миналото, може да загубим тези 5 милиарда, които ако бъдат инвестирани в нова посока на тези региони, биха дали нова заетост и нова инвестиционна насока дори в структурата на българската икономика. Да, след малко ще поговорим за заетостта, но можем ли без енергията от въглища? Ще внасяме ли ток от чужбина и на каква цена? Не, напротив, ние и сега изнасяме по принцип първо колко е енергията от въглищата, като изключим миналата година, когато беше кризисна година, заради спирането на газови доставки и различни други проблеми с веригите на доставки, които трябваше да бъдат заменени с електроенергия. Тя тогава беше 47%, но в една нормална година, като 2021 е 37% в енергийния микс. ТЕЦ Марица Изток 2 тази година работи на 20%, тъй като оскъпява енергийния микс и го дига нагоре. Износа достига в някои години до 40%. Тоест, ние можем, разбира се. Проблема е за така наречените базови мощности и за балансиращите мощности. Тоест, ТЕЦовите играят ролята на базова мощност, която трудно може да в тази си роля на базова мощност да бъде заменена от ВЕИ. Иначе ние имаме потенциал, например, за офшорен вятър, който е равен на потенциал на ТЕЦовите. 4 гигаватт на практика, на общия потенциал на всички ТЕЦове. Имаме такъв потенциал само от офшорен вятър. Но, разбира се, офшорният вятър няма как да играе ролята на базова или балансираща мощност. Например, Испания си е решила този проблем с газови централи, които бързо се включват и бързо се изключват. Но това е една дълга тема. За всеки случай ние ще трябва да дадем много скоро отговор на този въпрос, тъй като България вече трябваше да изготвила актуализацията на интегрирания план енергетика климат. И тя трябва да го, и който в момента трябваше да се обсъжда от Народното събрание и да бъде внесен следващата година, в началото на следващата година в Европейската комисия. Ние нямаме енергийна стратегия, само визия, която на практика нищо не казва в подробности, само е така с доста пожелателен и неясен характер. Също пътната карта е на масите на депутатите за постигане на въглеродна неутралност до 2050-та, която също стои в момента. Всичките тези въпроси трябва да намерят отговор там. Но с две думи, това в момента няма да се отрази съществено в България на доставките на енергия, т.е. и на второ място няма да се отрази внезапно. Тук говорим за един хоризонт, който ще бъде от 2026 година нататък, така че към момента няма да има проблеми с гарантирането на сигурността на енергийните доставки тази година, следващата, дори по-следващата година. Има достатъчно време за реакция. Да кажем сега и за социалната цена. Хората се борят за работните си места. Как ще бъдат защитени работещите в тези три региона? Могат ли всички да бъдат заети с рекултивация на терените? На първо място ние многократно, даже по-точно и синдикатите споменават цифрата за общата безработица в България, която е и за следващата година ще бъде под 4% обща безработица. Така че малко прекомерно да кажем, хората се борят за работните си места. Хората се борят за едни високоплатени работни места, което е добре и това е право на всеки един, който работи. Що се отнася до рекултивация, за тези региони така или иначе трябва да бъдат рекултивирани по някакъв начин. По-добре е да бъдат включени тези хора, които имат по-ниска квалификация в тази рекултивация при запазване на същите социални условия и същите трудови условия. Имам в предвид от гледна точка на доходи, социални придобивки, всички допълнителни плащания за периода на рекултивацията, която няма да е кратка. Тя ще бъде поне 10 години, ако трябва да бъде изпълнена според всички международни стандарти. Така че ние говорим за един продължителен период. Но в плановете
Също така има и редица други възможности, включително за създаване на производства, които са свързани с нови технологии и заетост на по-квалифицирани там, защото в ТЕЦ-овете, разбира се, работят и доста квалифицирани хора, инженери и с всяко друго така квалификационно образование. И е добре това да стане сега в момента, докато ние имаме пари от Европейския съюз. Всъщност Европейския съюз ни дава общо над 5 милиарда за това, за тези три региона. Така че това е една добра възможност, а обратното. Ако загубим тези пари, може би губим вече 96 милиона, защото само ние не сме придали тези планове. Ние ще загубим възможността за трансформация на тези региони за балансирано регионално развитие, защото в крайна сметка, ако нищо не направим, те ще се обезлюдат тези региони. По-добре е да действаме на време. Да поговорим и за данъчните промени. Предложенията вече са публикувани за обществено обсъждане. Виждате ли намерения за съществени данъчни реформи сред публикуваните предложения? Ами бих казал, че има някои неща, които играят ролята на съществени данъчни реформи, които на практика останаха скрити. Наистина всички се вторачиха върху бонус-донос. Бонус срещу донос. Бонус срещу донос. Регистрирането на касовите бележки. И това до някъде играе ролята на отвличане на вниманието от увеличение на социално-осигурителната тежест, например, за лицата, които са на граждански договори. Защото при тях първо на практика има едно изменение, което ги приравнява на трудови договори, което означава, че отпада 25% нормативно признато намаление на данъчната основа. И на следващото място те ще трябва да плащат пълния размер на осигурителните рискове. Те до момента, да кажем, се осигуряват само поради инвалидност, поради общо заболяване и смъртта. Сега, като трябва да плащат всичките останали, т.е. безработица, майщинство и други осигурителни рискове, осигуровките им се дигнат с още 5%. Т.е. от една страна им се намалява, им отпада, т.е. облекчението за 25% нормативно признати разходи и намаляване на данъчно облагаемата основа. От друга страна, плюс още 5 за осигуровките, защото ще трябва да се осигуряват срещу всички осигурителни рискове. Но тук говорим за гражданските договори, които не са споменати в специални закони. Тоест, тук това не засяга, да кажем, адвокати, това не засяга вещи лица, които работят по граждански договори с съда, които са в специални закони, но това ще засегне огромен брой хора. Разбира се, министъра на финансите, всички ние го разбираме, особено икономистите, че търси начин да балансира бюджета. Но тези неща би трябвало, според мен, да бъдат комуникирани с хората, за да не бъдат те изненадани, защото когато се попълват данъчните декларации, това ще го разбират. Що се отнася до бизнеса, също до някъде има изненади, които не са коментирани. Много се говореше за... Накратко и с това трябва да приключим. Да, ДДС-то за ресторантьорите. Това беше следващият ми въпрос. Но нека да споменем един друг бизнес, за който много не се коментира. 50% от акциза за пивоварите. Тоест, към момента те имат отстъпка от 50% от акциза. Ако от тази отстъпка не се запази, ще фалират много малки пивовари. И това ще е голям проблем за този бизнес. Тук много трябва да говорим защо са необходими данъчни облекчения и запазването им, но последно финално изречение бих казал, до влизането на България в еврозоната, и аз се надявам това да бъде 1 януари 2025 година и го смятам за разумен и реален срок, не би следвало да се правят никакви данъчни промени спрямо законодателството, което е до момента. Никакви. Това е заключителното ми мнение. Добре, така ще завършим. Благодаря за този разговор. Доцент доктор Щерьо Ножарев, икономически съветник в Българската стопанска камара. След малко продължаваме с новините.